Независимо в коя държава се провеждат, изборите са времето на отмъщение сред гласоподавателите и на човешки жертви сред политиците. Тази мисъл най-точно описва втория тур на президентския вод в Румъния. На 16 ноември в северната ни съседка се проведе дело. Обвиняеми бяха политиците, отсъждаше народът. Той гласува за промяната. Показа, че му е писнало от боричкания, вражди и интриги в коридорите на властта. Бих искал да благодаря на румънците, които гласуваха. Бих искал да кажа, че народът винаги е прав. Днес е специален ден. 25 години след революцията хората излязоха от домовете си и се бориха за правото да гласуват. Северните ни съседи наказаха премиера социалиста Виктор Понта. Накараха го горчиво да съжалява за думите си, че ще гледа предизборната кампания за втория тур по телевизията с пуканки в ръка. И избраха дясноцентриста Клаус Йоханис. Никой не очакваше такова развитие, защото макар с отрицателен тренд, Понта продължаваше да води в социологическите проучвания. Невиждано масовия вод на румънците в чужбина, които буквално заляха улиците пред посолствата в Европа, обърна резултата. Независимо от миниатюрния брой секции, независимо от затворените с вериги консулства, независимо от дъжда, студа и часовете прекарани на опашка. Зад граница цели 89,73% подкрепиха Йоханис. В Румъния те бяха 54,50%. Разбирам знака, даден от румънските граждани. Това е много мощен сигнал за мен и за политическата класа. Има страхотно желание за промяна в румънското общество. Обратът беше зашеметяващ, отвъд всякакви очаквания. Това показа, че хората са уморени от корупцията. Уморени са да бъдат водени от хора без никакви ценности. Какво следва? Социал-демократите контролират правителството и местните структури. Ще бъде много труден път. Парламентарните избори през 2016 година ще бъдат решаващи за това така наречените местни барони да бъдат премахнати, а парламентът реформиран. Много добре е, че Йоханес спечели. Нека видим един различен начин на мислене. Германецът си е германец, независимо на каква позиция е. Клаус Йоханис с удоволствие цитира американския проповедник и автор Джеймс Кларк, който казва: "Политикът мисли за следващите избори, държавникът за следващото поколение." Най-голямо ударение и акцент Йоханис поставя върху борбата с корупцията. Любимото му мото е: "Искам страна, в която когато стане дума за правосъдие, политическият цвят да няма значение." Румъния – добре свършена работа. Така звучи програмата на Йоханис. Той обещава да спази 18 приоритета, след като пристигне в двореца Котручени. Приемане на еврото, развитие на капиталовия пазар, запазване на плоския данък, връщане на ДДС-то от 24 на 19%. Новият президент на северната ни съседка обещава да заделя по 6% от брутния вътрешен продукт за здравеопазване и по 2% за отбрана. По отношение на външната политика, Йоханис вече даде заявка да задълбочи стратегическото партньорство с Съединените щати. Нещо, което едва ли ще се хареса на Путин, особено като се има предвид желанието на Йоханис за обединение с Молдова и път на европейска интеграция. Сериозният германец, който мълчи и действа. Така иска да се наложи Йоханис на сцената в северната ни съседка. Дали ще успее, предстои да разберем. Но още преди да попадне в голямата политика, кметът на трансилванския град Сибио, представител на германското малцинство, вече е легенда.